От 16 юли 2025 година се разширява маршрутът на тролейбус на линия 6 до Баждалото на Спартак, за да се замести временния маршрут на тролейбус 7, който беше в сила поради ремонт на улица Опалченска. Нека видим вече промененият маршрут на линия 6. Той остава еднакъв от Люлин до Сточна гара, но след това се вдига нагоре по булевард Васил Левски чак до метростанция Патриарх Евтимий на 3 метрови диаметър, където тролейбусите в посока Лозенец се движат по булевард Патриарх Евтимий, след това тръгват надолу успоредно на НДК и се сливат с тролейбус 7, идващ от тунела под НДК. А тези към Люлин остават по булевард Васил Левски. След това маршрутът продължава по вече изоставеното трамвайно трасе по булевард Черни връх до МОЛ Парк Център София, където продължава по собствено трасе успоредно на булевард Арсеналски. Още за една спирка, докато не стига до обращалото на Спартак, където линията свършва. Нека проследим маршрута на този тролейбус, като започнем от спирка площад Васил Левски, където може да видим 1685, чакащ на светофар в посока Люлин, а след него 1627 по линия 11, която вече е само до Сточна гара. Сега нека отидем на единствената нова спирка, която тролейбусът е създал с промяната на маршрута си. Тя е улица Професор Фитио Нансен, но е спорно да се каже дали е нова или не, като преди спирката е била използвана само за нощни автобуси, както и да е. На спирката не се случва нищо интересно, с изключение на нова табела, която е сложена за да маркира, че тролейбусът спира тук. Когато бях там, имаше няколко човека, но с изключение на това нищо интересно не се случваше. Следващата ни спирка е само на 430 метра. В момента се намираме на спирка Хотел Хилтън. Пак ако може да познаете, нищо ново не се е случило, с изключение на нова табела на спирката. Трамвайните линии още стоят, макар и за жалост неизползвани. Нека отидем на следващата ни точка, която е пешеходната пътека на улица Църнок. Тук отдавна са махнати трамвайните линии и старото трамвайно трасе е превърнато на тролейбусна линия. Пак нищо ново няма, с изключение, че може да видим 2811 на линия 6 в посока Люлин 3 да минава в момента. Следващата ни и последна спирка е самото обращало на Спартак, или по-скоро спирка в плувен комплекс Спартак, където линия 7 продължава към Южния парк, а линия 6 обръща посоката. Смешна е иронията, че от тук минаваше трамвай 6 и всички искаха да го върнем, а сега минава линия 6, но като тролейбус. Както и да е. Радвам се, че контактната мрежа над входа се използва, като преди можеше да се видят понякога тролейбуси по линия 7 да обръщат тук, но беше много рядко. Сега гледаме 2679, влизайки в входа за почивка. В момента 2692 е преследван от 2685, но пътищата им се разделят тук. Изглежда, че автомобил, който чисти таулетната, е препречил пътя на 2685. Ако някога сте се чудили как се чистят тези таулетни, вече знаете. А в този момент отново
2679 излиза от Ухото, но заради липсата на пътници минава транзит през спирката, докато не разбира, че е напред с разписанието и намалява, за да не е рано на втора спирка. А в момента се возим на 2685 в посока хотел Хемус. И наистина може да се види, че няма абсолютно никой в тролейбуса. И така беше почти до метростанция Батяна Хевтими. Но по принцип линия 6 не е известно, че се пълни от първа спирка, като дори и в Люлин съм се возил абсолютно сам. Все пак нека дадем няколко седмици на хората да разберат, че линията въобще върви от тук и тогава ще говорим за пътникопоток. А до тогава аз ви казвам довиждане, тъй като видеоматериала ми свърши.